Малкото облаче, което не можеше да вали. Имало едно време, високо в небето, едно малко пухкаво облаче на име Пъфи. Пъфи беше щастливо облаче, което обичаше да се носи и в небето, гледайки от високо полетата, реките и горите долу. Другите облаци понякога валяха, помагайки на растенията да растат и поддържайки земята зелена. Но Пъфи никога не беше валяло, колкото и да се опитваше. Приятелят на Пъфи, Гръмотевица, беше голям, тъмен облак, който можеше лесно да вали. Много е просто, Пъфи, изръмжа Гръмотевица. Просто събери много вода от езерата и реките и когато си готов, я пусни да падне като дъжд. Пъфи се носеше над океана, опитвайки се да се разшири и да събере вода, но всеки път, когато се опитваше да завали, нищо не се случваше. Той се чувстваше малък и безполезен. Какво не ми е наред? Защо не мога да вали като другите облаци? Се питаше Пъфи. Един ден, докато Пъфи се носеше над едно малко селце, видя хората долу, които изглеждаха тъжни. Техните посеви бяха изсъхнали, цветята вехнеха и те отчаяно се нуждаеха от дъжд. Пъфи искаше да им помогне, но се страхуваше, че няма да успее. Той се опита да се разшири още веднъж, но дъжд не падна. В този момент мина покрай него един стар и мъдър облак на име Мъгла. Мъгла видя, че Пъфи се мъчи и му се усмихна нежно. Какво има, малко облаче? Попита Мъгла. Искам да помогна на хората долу, каза Пъфи, но колкото и да се опитвам, не мога да заваля. Мъгла се приближи и каза, понякога, когато се стараем прекалено много, забравяме да се отпуснем и да оставим нещата да се случат естествено. Не е нужно да бъдеш като големите облаци. Просто бъди себе си. Пъфи помисли върху това и си пое дълбоко дъх. Той спря да се старае толкова много и просто се остави да се носи спокойно над селцето. Докато се отпускаше, усети леко дърпане вътре в себе си. Изведнъж малки къпчици започнаха да падат от пухкавите ръбове на Пъфи. Малко по малко започна да вали. Селяните погледнаха нагоре, усмихвайки се и смеейки се, докато освежаващите капки дъжд докосваха лицата им. Цветята се оживиха, а посевите поеха толкова необходимата вода. Пъфи успя. От този ден нататък Пъфи разбра, че понякога не е нужно да се напъваш прекалено много, за да бъдеш полезен. Достатъчно е да вярваш в себе си и да оставиш нещата да се случат, когато им е времето. Полка, не е нужно винаги да насилваш нещата, за да се случат. Понякога, като се отпуснеш и бъдеш себе си, ще постигнеш това, което си мислил, че не можеш.